хора мислят, че за да възстановиш косата си, трябва постоянно да ходиш на скъпи терапии. Но това е огромна лъжа. Следващите няколко секунди ще ти покажа как в 4 стъпки да върнеш здравината и блясъка в косата си. Лесно, в домашни условия. Благодарение на терапията за пълно възстановяване на Джо Мат. Но ето как работи тя. Първа стъпка. Измий косата си с шампуана N1. Той нежно и дълбоко ще изчисти скалпа ти, премахвайки всички замърсявания. Втора стъпка. Нанеси серума Релакс. Просто впръскай няколко помпички на ръката си и разнеси от корените до краищата. Масажирай и остави да работи от 2 до 3 минутки. Трета стъпка. Измий серума и нанеси маската. Постой с нея 2-3 минутки. Тази маска подхранва и възстановява косата в дълбочина. И последна, четвърта стъпка. След измиването подсуши леко косата си и впръскай серума Repair. Разнеси го внимателно и